на заседанието на парламента. Депутатите не успяха да съберат кворум от първи път заради отсъствието от залата на цялата парламентарна група. Ивелина Николова за случващото се в парламента сега. Добър ден! Добър ден. Напрежение в парламента на фона на опитите между първите две коалиции да излъчат общо правителство с първия мандат. Николай Денков разкри в кулоарите на парламента, че въпреки предварителната уговорка от ГЕРБ СДС са поискали да има министри в бъдещия кабинет. След това в пленарната зала последваха обвинения от Възраждане лично към Мария Габриел и Николай Денков. В същия този момент ГЕРБ СДС напуснаха залата, така падна и кворумът и заседанието временно беше прекъснато. Всичко сега вижте. Имаме кворум, регистрирани 202-ма. Откривам заседанието. В зала с 202-ма депутати от парламентарната трибуна Възраждане хвърлиха обвинения към намеренията на първите две коалиции България да влезе в режим с ротация на премиери. Мария Габриел, която познаваме от изтеклия дневник на Джордж Сорос, DC Leaks, с контролирани депутати от Европейския парламент. В този дневник е записано, цитирам: Мария Габриел е истински прогресивна по убеждение и може да бъде убедена да върви срещу линията на своята група, особено по социални въпроси и по въпросите за джендър равенството. Край на цитата. Идеален кандидат за премиер. От другата страна пък е Николай Денков, който заедно с Кирил Петков създадоха НПО-то Център за приложни изследвания и иновации и получиха 300 000 лева от Фондация Америка за България. Кирил Петков е един от учредителите на доносническа България, но загубил местната битка в партията, беше възкресен като младата надежда на американския колониален режим в последните две години. Образ, разчиташ, че нелепата усмивка ще компенсира разваления български език. Веднага след като чуха тези думи от ГЕРБ СДС, напуснаха залата. Моля квесторите да проверят какво се случва. Уважаеми колеги, ако не продължим спокойно работата, ще се наложи да прекъсна заседанието. Заседанието беше прекъснато, но не заради вербалните атаки. Нямаме кворум, прекъсване половин час. Оказа се, цялата парламентарна група на ГЕРБ СДС е тръгнала към Софийска градска прокуратура, за да подкрепи лидера си Бойко Борисов. Междувременно в кулоарите Николай Денков разкри, че ГЕРБ СДС настояват за техни министри в бъдещ кабинет. Малко търпение, трябва да приключим, да имаме целия списък, ще го обявим, трябва да мине през националните съвети. Има ли желание от ГЕРБ за включване на още техни министри в вашият проект? Разбира се, че има желание, но ние имаме определени правила. Разбрали сме се, че този списък ще бъде излъчен от нас. След това, ако има промени, както стана дума, трябва да бъдат утвърдени от двете страни. И докато тече преговорния процес между първите две сили, Възраждане, БСП и Има такъв народ са категорични, без подкрепа от тяхна страна. ДПС не са готови с окончателен отговор.